Кришна. Кръстничка и кръстника тук да направим горчиво. Ето на целука съм. Горчиво! Горчиво! Ето за мен не трябва сега си. Мишла да рече. Илиан да стари. Илиан да стари на нас сега. Веднага. Веднага. Айде да бъдам. Мен трябва се. Трябва сега си.
Thank you.
Marciano. Ти си издаден балкомат, това колеги. Благодаря му. За Митко и Чопара. Музикалния.